Днес ви срещаме с младата и талантлива певица Мила Роберт, къде се намира по време на извънредното положение в страната, как оползотворява времето си един артист по време на пандемия, с музика, рисуване, кино или четене на книги. Отговорите от самата нея. Здравей, Мила! Как си и къде те намирам в ситуация на извънредно положение? Здравейте, аз съм Мила и си стоя вкъщи в София в празната си квартира, която по принцип е пълна с смешки, закачки и хора. Как ти влияе социалната изолация? Негативно или обратното? Успяваш да останеш сама със себе си, да осмислиш ситуацията, да оцениш малките неща? Ох, честно казано, колкото негативно, толкова и позитивно ми влияе ситуацията. От гледна точка на това, че не мога да излизам и да се разсейвам с някакви неща, ми влияе доста негативно, защото виждам всичките си проблеми много по-ясно от всякога, което пък е позитивно, защото мисля за това как да стане по-добре за бъдеще, ако имаме такова. Имаш зад гърба си две самостоятелни изложби. Рисуваш ли в момента? Е, сега се връщам. Нарисувах три картини, които мисля, че описват годината ни до тук по някакъв детски начин. Първото нещо, което нарисувах, е една жена, която се прегръща с кенгуру, което кенгуру е спасила, което беше първата криза от 2020-та, пожарите в Австралия. Втората ми картина е вдъхновена от американска снимка на Елен, който се разхожда по улицата. Само че добавих и положението в България в момента, което беше, че имахме много сняг и улиците бяха празни. И последната картина е една моя приятелка Ева Малезанова, която си направи сутиен от маски. Се прегръща с тигър. С рисуването не сме съвсем добре през карантината, което не очаквах да бъде така. В социалната мрежа създаваш предизвикателство, чрез което провокираш приятелите ти да споделят от какво ги е срам. А ти от какво се срамуваш? Това предизвикателство не е само за приятелите ми, а за всеки човек, на който му попадне случайно това видео. Според мен е много важно да можем да си признаваме грешките и да не ни е срам от тях, защото как ще ги оправим, ако ние самите не ги знаем какви са, че да ги оправим. Аз се срамувам, то не е точно срам, аз не съм доволна от себе си. Редовно не съм доволна от себе си. И не знам дали това ще се промени някога, но важното е, че се опитвам, което, нали, да кажем, е някакъв знак за наченка на прогрес. Намираме се в специално време. Една чудесна скоба, в която трябва да напишем ясно и честно всичко, което сме неглижирали досега. Искам да ви споделя всичко, с което не се гордея. Всеки ден си стоя вкъщи на телефона. Срамно много. Гледам в една точка и нищо не правя. Не се движа, а имам потенциал за жестоки физически маймунджилъци. Не свира добре на китара и пиано, защото не си давам зор. Нещо все чакам. Не пея достатъчно. Нямам свой компютър. И въобще не помня как се използва това чудо. Нямам сигурен доход, възхищавам се силно на хора, положили труд, за което аз съм ленива. Постоянно си намирам причина да чувствам страх. Разсейвам се с хора, със смях и стоя на едно място. Реално не мога да направя нищо без Жоро и Явор. И така, предизвиквам всеки от вас да направи такъв списък и да го сподели. Нека бъдем открити в грешките си. Ако не ви се споделя, го направете за себе си, но го направете. Сега е времето за вътрешна промяна.
за да можем да излезем по-силни от къщите си, а не просто да чакаме зелена светлина и да си излезем същите. Без промяна, просто грип на ваканция. Не е ваканция. Предизвикателство е. Всеки ден е борба. С теб самия, със собствената ти гордост, комплекси, страхове, спирачки и какви ли не други чудеси. Аз силно вярвам в нас. И това ще мине. И все по-добре ще става. Гледахте кадри от последните ми дни на свобода в Берлин. За сега, след 2 седмици съм здрава. Надявам се и вие да бъдете. Очевидно е, че не спираш да твориш и си способна да черпиш вдъхновение дори в този труден момент, присъединявайки се към артистите, които изнесоха онлайн концерти. За първи път ли се качваш на виртуалната сцена? Аз обожавам да правя концерти и обожавам да бъда на сцена. И това ми липсва страшно много. Мъчно ми е, че много участия паднаха, но това е положението в момента и трябва да намерим най-доброто от цялата тази ситуация и да продължаваме, докато още можем. Мисля, че все още можем, дори и онлайн, което е много хубаво. И за финал, ще отправиш ли едно послание за зрителите на канал 3, които те гледат в момента? Пожелавам на всички да успеят да се изчистят от всякакви тревожности, които имат главите им и да можем да излезем по-чисти от бял сняг сутрин, от това положение, в което сме изпаднали. Стойте си вкъщи и бъдете мъдри!